Представяме ви Богдана Чивас. Младата рок-музикантка, израснала във Франция в семейство на български емигранти, от 2 години щурмува английската музикална сцена. Отидохме да я чуем в лондонски рок-клуб, за да научим повече. Бих казала, че всичките тези трудности ме направиха това, което съм и ми даде силата да си продължа проекта в Англия и никъде не се чувствам чужденка. От съвсем мъничка аз взех китарата и соло китара някакси много часове взима, защото трябва да се работи много, трябва да се свири някъде поне 6 часа на ден. Първият ти сингъл Great Life излезе на 16 април и е резултат от съвместната й работа с продуцента Саймън Гогърли, носител на награда Грами, работил с U2, Texas, Massive Attack, а сега и с Богдана Чивас. Парчето вече се завъртя по радиостанциите из цяла Англия, а Богдана свири няколко пъти за BBC. Стилът ми? Ами аз много съм слушала, много обичам Пати Смит, много обичам Джими Хендрикс като китарист, много обичам Джеф Бек, много обичам маса китаристи, маса певици. Трудно е да се наложи с моя стил, защото аз си пиша всичко. Пиша музиката, пиша думите, всичко си правя аз и трябва да се направят или много компромиси, за да бъдеш звезда, да си горе, или трябва да свириш много, да работиш много и да имаш шанс да срещнеш някого, който да те вземе за това, което си ти. Далече сме още от това, което искам, обаче съм доволна, че направих крачката да дойда в Лондон и да работя. Богдана Чивас е свежа, талантлива и влюбена в това, което прави. Абсолютна рецепта за успех. А дали би дошла да свири в България? Да, чакам да ми се предложи. Веднага ще отида. Yes!